Днес ще вдигнем тост за щастливите мигове. За онези красиви случайности в кавички, които сливат в едно пътищата на двама напълно непознати, за да се озоват те на едно и също място, в най-правилното време. Ще пием за очакваните с трепет съдбовни срещи по изгрев. Защото да подариш залез на жена е романтика, но да посрещаш с нея изгревите е обещание. За истинност, добронамереност, за отговорност пред светлата вяра в женското сърце. Ще си кажем на здраве и за онзи благословен миг на едно от най-святите места, когато годежният пръстен е украсил нежната ръка на Яница. И още тогава, пред любимия и пред Бога с най-чиста съвест е произнесла най-искреното да, което пък доведе до нашата щастлива среща тук, на тази разкошна сватба. Но ще благодарим и за онези на пръв поглед ограбващи ни дни като вечност. Времената на слабост, на самота, на безпосочност. Защото именно те са върнали Георги в България. Навярно те са и причината да осъзнае колко малко му е нужно, за да бъде щастлив у дома. Една случайна мъничка разходка и топлината на една ръка. Затова да пием за хубавото в живота, за лошото, което ни доведе до хубавото, но най-вече за най-хубавото, което от тук насетне предстои.